Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Както ви обещах, ще преправим цялата къща, така че да изглежда невероятно. Отвън е ужасна, вътре има нужда от доста неща, нови шкафове, мисля, че цветовете не са подходящи. И като цяло ще се опитам да направя една изключително екзотична къща. Преди да започвам обаче, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. За хората, които желаят да пазаруват ефтини игри, могат да го направят от G2A, като линк към техният сайт ще открият долу в описанието. И тази вечер от 20:00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И последно нещо, не знам колко от вас помнят миналогодишният гейминг маратон, но тази година отново ще има и той ще бъде на 4 май, което е другият месец. А аз съм ви подготвил нещо изключително интересно за тогава, така че да имате в предвид, че предстои един наистина много-много интересен стрим. Без повече приказки, да се захващаме за работа, като първоначално смятам да сменя боята отвън. В принцип, прегледах в интернет доста плажни къщи, в какви цветове са горе-долу и какво точно слагат. Това, което забелязах, че най-често хората използват по-светли цветове плюс камъни. Тъй като обаче самата игра не ни позволява да слагаме където си пожелаем, а имаме фиксирани места, затова просто ще я направя с някакъв светъл цвят, който смятам, че ще изглежда добре. Е, това тук третото ще бъде най-добре. Така, нека пробваме. Освен това, нещо интересно, което разбрах за играта, е, че има настройки, така че времето да бъде в реално време. Освен това имаме още едно нещо, което ми хареса, къде беше обаче, само да го намеря. Аха, ето тук. Имаме различни ръце, мъжка, женска, дядо Коледа, зомби, киборг и киборг 2. Това го казвам, ако случайно имате играта и искате да я направите малко по-различна. Я всъщност да направя нещо друго. Ах, защо ли си мисля, че нито едно от тези няма да бъде подходящо? Поради тази причина се оказва, че ще трябва да боядисам къщата. Да му се не види! Така, готови сме с боядисването и в момента мисля, че изглежда доста по-добре. Влизаме вътре. Първото нещо, което забелязвам, е този отвратителен розов цвят. Тъй като това е плажна къща, не мисля да я оставям така. Имам по-добра идея. Наскоро гледах как Турбо си прави ремонт на работилницата. И той използва едно доста интересно нещо за стена, което сега смятам аз да използвам тук. Плюс друг цвят. Тази и тази стена отиват в един цвят, а тази тук и тази тук в друг. Като, тъй като ви казах, че къщата ще бъде екзотична, поради тази причина смятам да използвам червен цвят. Знаете ли на какво ми напомня това? На 50 нюанса сиво. Хале, майко. Доста пари ще хвърля за работи, които дори няма да използвам. Просто искам да тествам да видя кое ще седи най-добре. Но да, определено това тук ще бъде най-добре. Сега обаче големият проблем. Кое беше то? Май това тук. Случайно столчетата си пасват със стените. Това тук го разкарвам. И като цяло цялата кухня, чините ще ги махна. Тези другите неща ще ги оставя. Просто хладилника не ми хареса. Искам да сложа някои други неща. Така че първо тях да сложа, а след това да сложа отзад плочките, така че да си отиват. Тази бележка я оставям тук до входната врата. Ето така фурната изглежда блестящо. Опаля. Добре. И още няколко шкафа липсват. Така.
две такива купуваме. И остана хладилник. Ще взема ето този тук, защото отпред е с бяло. А пък всичко останало като детайли е бяло, така че... Трябва да взема един куплон сега отгоре. Дано се събере. Опа, да, супер. Аз мисля, че ще стане супер. Това е основното по кухнята. Ще се върнем точно след една секунда, когато тя ще бъде готова. И ето така изглежда нашата завършена кухня. Както ви казах, тук ще добавя по-готина маса, като реално това не е маса, а са два рафта, един върху друг. Добавихме аспиратор, тук имаме шкафче, в който той седи, не че се вижда, бях сложил стъклен шкаф, ама аспираторът се виждаше. Тук сложихме такова да се сушат чини, чаши и всякакви глупости. Горе, разбира се, добавихме котлони, подредихме другите неща и мисля, че стана супер! Нека включим лампите, защото се стъмни. Ще трябва и тях да ги пренаредя май. А докато търсех такава маса, открих такава, дето беше тук преди, само че бяла. И разбира се, моментално я купих, защото не исках после да я търся отново. Това го слагам тук отгоре. И сега да видим какво друго можем да променим. Това тук искам да го намеря в бяло, защото не съм сигурен, че това е чисто бяло. По-хубав телевизор, тези тук ще ги запазя. И най-вероятно още някой друг детайл ще сложим. Освен това мисля да сменя и пода. След което трябва да слезем долу и да направим долната стая. Банята... Ох, ще трябва и на нея да обърна внимание, за жалост. Тук имаме по-ярко червено, което да сглобим. Ето така, само че ъгълът е малко по-насам. Ето така. И още едно насам трябва да купим. И насам. Така, това е готово. Разстоянието предполагаме едно и също. Да махнем този смешен и малък телевизор. Освен това, ако не се забелязали, тук съм сложил шкаф. Да махнем и това и да намерим нещо по-готино. И да го намерим само, че в по-добър цвят или нещо по-готино. Ето го това, което беше до сега. Аз като гледам обаче, тук нямаме много голям избор. Останалите са толкова стари, че... То не, че и това не е, но няма значение. Ще сложим такова, само че чисто бяло. Да, определено това е по-бяло май от предното. Сега да видим дали ще сложим този телевизор. Не, той е твърде голям. Ще сложим същия, само че на стената. Видях и хората да се оплакват, че няма колони. Поради тази причина ще трябва да вземем. Ало, бяло няма да са. Черно. Сами, кажи честно, че това сега ще стига до... Ало, не! Окей, тези са найс. Така. Да вземи едно ето такова. Тези тук неща ще заминат ето насам. Така. Супер! Сега ще помисля какъв да бъде пода и какво друго можем да добавим и се връщаме след малко. Ами, готов съм с тази стая. Не мисля да слагам повече неща, защото ще стане твърде претъпкано. Смених тези тук неща, както знаете. Сложих картина, сложих една огромна купа с плодове. Кучешко легло, така че ако някой дойде на почивка с кучето си, има къде да спи. И това е. Сега, нека оправим и банята. Защото тази вана, всъщност тя е подходяща ваната. Ама взема май твърде много място. И по-окей ще бъде да сложа душ. Така, махаме и туалетната. Абсолютно всичко махам.
така, ето как направих и банята. Мисля, че стана изключително добре. Добавих само тези двете лампи. Гледайте колко яко светят. Предлагам, тъй като видяхме и тази стая, и банята на светло, да ги видим на тъмно. Така. Ето как изглежда тази стая на тъмно. Мисля, че е изключително добре. Нека видим и банята. Така. Включваме светлините. Много яко свети. Мисля, че е топ. И след час и 20 минути вече е време да слезем и надолу, като тук имам една изключително яка идея. Нямаме лампа. Окей, страхотно. Тук има, ама не свети поради някаква причина. Интересно. Чудя се дали тези неща директно да не ги продам. Ами, ето как за момента съм боядисал, купил съм една спалня тук и в момента все още мисля идеи как точно да го направя и за какво да използвам това тук пространство по-скоро. Може би ще бъде нещо като място за отдих с един хубав и мек диван, с една маса тук. Най-вероятно ще има други две столчета, нещо такова си обмислям. Така че там може няколко човека да гледат на телевизора, не само тези от леглото, а това тук пространство смятам да го направя. Какво да го направя? Аз не знам. Ще помислим. Но да, вече 2 часа и 40 минути, майко мила! Пода най-вероятно ще го направя обаче абсолютно същия като горе, тъй като това беше най-хубавото бяло. Мукет абсурд да сложа, тъй като отвън има пясък и... знаете. Отиде ли пясък на мукета, става мазало. Ей, така е добре. Защо когато ми трябва нещо, трябва да го търся 3 часа, когато не ми трябва, винаги ми излиза.
идея защо лампите, когато е в друга стая, не се виждат и в тази, ама се тая. Ето това тук, пробвах го ето така, но ако ги обърнем, ще стане много по-добре. Така, супер е. И сега ми трябва някакво огледало, което да поставя отгоре. Ами, като аз си мисля за ето това, като в банята. Опаля. Вижте какво купих. Чил. А няма ли някакво друго? Good vibes. Черен фон. Малко по-голямо. Ето така. Мале, става брутално за момента. Едно, две блокчета разстояние. Едно, две блокчета разстояние. Ето така. Трябва да сложим ключ обаче. Така в черно и ето тук. И ето тук. От двете страни. Който първи натисне. Идеално. Много добре стана. Има ти гледка към телевизора. Една черна картина ще изглежда много добре. Няма да видим това тук. Абе! Какви са тия мутирали цветя? Както се е малко по-окей. Сега да намерим хубава картина, която да сложим. Ах! Майко! Красота! Сега. Идеята ми, която имах от преди малко. Някакви чил столчета. Ама като казвам чил, наистина чил столчета. Вече си харесах един. И то май само един си харесах. Тези тук. О, те са като стената! Идеално. Ето така. Ето тук и посредата една масичка. И така ще могат да гледат повече хора едновременно. Като разбира се тези тук няма да... Като разбира се тези отпред няма да пречат по никакъв начин на тези отзад. Този стол май е твърде напред обаче. Така. Да харесаме една прекрасна масичка. Бяло, черно... Муцка. Ето така. Няма да слагам нищо на нея. Мале. Вече се напрегнах. Тук остана да изберем диван. Това не е чисто бяло излагаце. Но имаме чисто черно пък. Май направихме точно 50 нюанса сиво. Този диван. А отдолу можем да сложим тук едно шкафче между другото. Знаете ли какво? Това не го трябва да го продам. За да сложете това. Което е такова приземно. Да, доста по-яко изглежда. Така. Само че трябва да бъда по-близо, че... Опа, да. Добре, да е, бива ли така да няма един малък шкаф? Знаете ли какво? Просто ще взема три ето такива. Едно до друго. То даже ги сложих перфектно. Идеално. И тук остана само една масичка да намерим. Ще вземем като тази горе, само че черното така. И готово. И тук отзад също можем да сложим още една картина. Да има нещо морско в тази къща, освен факта, че е на остров. Ето така. Ух, майко! Стана прекрасна къща. И като за финал трябва да направим ето тази стая, като мисля да я направя баня. Обаче, сега ще разберете каква баня. Нещо, което сигурно ще ви стане смешно. Но, искам да сложа стъклена врата. Все пак, тук долу едва ли ще са случайни хора. 100% ще бъдат най-малко гаджета. И затова искам да бъде стъклена.
Аз предлагам на този остров да предложат да заснемат филм 50 нюанса червено. Знаете ли какво друго ще направя? Чакайте. Това сега се сетих, след като направих целият етаж тук така, защо да не направя и във банята така. Често казано, аз това си мисля да бъде само единствено баня. Без мивка, без туалетна, без нищо друго. Само баня. За какво ще се ползват? Няма значение. Но ще бъде само баня. Трябва да има пространство. Кажи честно, че са махнали душовете. И само такива ли са оставили? Не! Не! Това значи така ще го оставя за когато добавя душ като душ. Защото няма да добавя вана, ще ги огранича. Да, това ще бъде баня, само единствено баня. И нека отново направим една обиколка и с тази къща, която няма да я продавам, ще я давам под наем на хора, които искат да си отдъхнат от абсолютно всичко. Мисля, че стана направо невероятна, не знам вие какво мислите по въпроса, но на мен тази къща ми взе здравето. 2 часа и 13 минути вече съм тук, погледнете само за какво става дума. Мисля, че е направо невероятна. А това тук, защо ли не съм го правил? Защото съм набичил е това вътре и не мисля да се занимавам с глупости. Тук съм изтървал малко червено, не ми е останало и трябва да купя. Няма що. Добре, че го видях това петънце. Нямам идея колко пари съм похарчил, ще ви го изпиша на екрана, тъй като ще направя сравнение просто колко имам в момента и колко съм имал в началото. И това е! Надявам се къщата да ви е харесала и да искате още подобни епизоди. Ако е така, не забравяйте да жмите лайк бутон, да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!